Брацигово е един от градовете в България, запазили много от възрожденските си къщи. Една от тях е Кънева, построена от двама братя през 18 век. Реставрирана е през 1986 година. Намира се близо до историческия музей, а когато я посетите, ще се разходите из миналото на града. Построена е през 1837 година, а в момента е музей, етнографски музей, в който показваме бита, нравите, обичаите, традициите на населението не само на Брацигово, но и на цялата община. На първия етаж с фото си и оригинални инструменти е показан поминъкът на хората от Брацигурския край. Домашните занаяти са представени с оригинални предмети – хурки, вретена, мотовилки, дараци, стан за такане на черги. Изложени са част от дъскорезниците, съществували по рекичките около града, а също и инвентар от кацарски работилници. Сред експонатите са още обредни пити и хлябове, както и традиционни музикални инструменти. Тук може да се види и автентична гюлпана за варене на розово масло. Някога Брацигово имало 150 гюлпани за варене на розово масло. Майстор-строител Кръстю Сотиров донася розата за засаждане в Брацигово. Той е строял къща на голям чорбаджия в Казанлък, но пада и се наранява тежко. И чорбаджията му казва, аз ще ти дам едни трънки, които като засадиш, тях ще изкарваш при храната. И той му дава за засаждане розата. Но по-предприемчивите брациговци виждат, че това е доста доходно занятие и скоро време околностите на Брацигово са засадени с розови градини. Оказва се, че брациговската роза е с 4% по-маслодайна и от карловската, и от казанлъшката. Брациговските търговци са продавали розово масло в Венеция, Лондон, Рим, Париж. В миналото маслодайната роза е заемала големи площи, обработваема земя не само в Брацигово, но и в розово Козарско Бяга. На втория етаж на къщата може да се видят традиционните носии от брациговския край. За брациговци е типична македонската носия. Те пристигат от Костурска Македония и ще видите колко е красива с шевитите, с гайтаните. Показани са и стаите на различни прослойки от обществото. Как са живели много бедно семейство от село Жребичко, след това средно заможно семейство от село Равногор и накрая запазена автентична стая от самите домакини на тая къща, семейство Къневи. И днес буди удивление голямата тераса на втория етаж, както и запазените автентични дървени гради. Кънева къща ни връща години назад във времето, за да научим как са се обличали брациговци в миналото, с какво са си изкарвали прехраната, как е изглеждало ежедневието им. Тя е включена в 100-те национални туристически обекта.